хилядолетие. Както и честито на всички именяци Васил и Василка. Всяка година на този ден се провежда един парад, празник на бабугерските маски и игри. Тази година, вярни на традицията, също се провежда този парад. По предварително изтеглен жребий ще се явят първи квартал. Следва квартал Ураново, квартал Трънкалица и втори квартал. Моля за участие, първи квартал на сцената. Thank you.